аз съм Дани. Да, И играем пак Minecraft Муки. Всъщност бях почвал да снимам, а забравих, че снимам и си записах Не, паролата. по-точно снимаше, когато си писал с паролата, ама... Да, и ако обичаш не викай много, защото ми писам слушам както щеш. Абе, няма ли това село да слушва, бе? Ой, кил! Колко Кил майка! време? Колко време? Днеска ме удариха в мъдете и базикам се. Да, днес където... Знаеш къде Днес се в даска, където сритаха те. О, да, бе! Они Алекс, чина, бам, в мъдете. Добре, това за не за пред хора. Да, тук имах. не, ако има жени, не гледайте тази част. Кажете, Добре. Да, не я на гледайте, майките защото... си. Кажете, защото те може да гледат. Не, това е твърде перверзно. Бе, това е гейско, Кажете, ако има Само гейловете да ме гледат. Ако момичета... Да, гейловете, ти случайно не си гей. Ако и аз почва. Айде, гледайте сега. Данката... Дане 12 как почва с килчетата. Мамуш! Аре! Аре, от бати! 27 килини. Аз пак съм на първо място. Аре, Лив Както направи нещо 25 кила и... Yes! Оня, the shark, the motherfucker, Айде, майка ти. победи! The fuck Айде. you! Майка ти. Ооо! И мисля това да е за Много епизода. България! Майка ти. Бай! Майка ти, не. Остави ме на мира, бе, копен. Омага! Аз спирам и ти псуваш вече. Няма нищо. Ой, Няма нищо. Само 300 хора ще гледат. Айде, опа. Омага! Остави ме на мира, бе. Стига, бе, то не мога от село, бе. Стига, бе. Абе, омага, неки се грижат. Айде, стига, то ще ме настигне по кило, бе. Трябва някой го убил. Някой да го убие по-точно. Това е епизод на майка. Съжалявам, че толкова псувам, но върнах си киловете. Айде, майка. Айде, умря той. Не, имам 11. Ваши чайни ли са заети? Аре, кренвириш! Кренвириш! Не бе, логна ми, бе, бати! Спомени. Аз О! спомени. О, дала си ни спомени. Майка ти. Матка. Ще ти даме ни спомени. Майка ти! Тук го гътах. Не, аз съм Ай, ще ти човек. даме ни спомени. Майка ти Човек, искам само ви кажа един трол за този този мини гейм. Че аз бях направил 35 кила и те ме бяха кикнали, защото имах най-много килове и мислеха, че съм с хак. Лъжет! Не, просто го кикнаха, защото мръзнаха да го гледат по килове. Да. Понякога са много бати гейлите, защото те махат, Стига, бе, защото... тя ще ме мина, бе. Тя ще ме... О, бати! Ай, стига, бе. Ба, сега си загуба киловете. Също той ще ме мине, ама аз не искам. Ама ти искаш! Ай, стига, бе, Ай, бати. иска. Все още съм на Бати първо трол. място, ама... Сега се завърна. Килове! Килове, мой! Сладки килчета. Бати бъга! Ти си зад мене, ама аз те видях. Смирти, омага. Някой ми помага и е за мен и това не ми харесва. Не, вече ще ми харесва, защото това ще го нокаутирам сега. Добре, ти ме уби, сега ще го върна и на тебе. Оха! Имам 25 кила сега. Не толкова стреля, бе. Yes, аз бих! Уху! I am the best. На мен ми лагна Майнкрафта, бати са потията. Така, сега селото. Аз в тези игри съм просто... Омага, то... Отивай на първата. Там детство ли? Не знам какво беше. Петство. Детство, да. Аз чек 25 кила, уния съм мъч да монтирам с 17 кила, човек. Ай, няма не почва. Ай, искам още килчета. Ама че тъпото като победиш, че нищо не ти дава. Да, ти пари. Не. Да, я напиши после мъни. Ще си отида в Хомара, да видя какво прави. Ура, не го слушайте прекно, много псува. Аз. А не бе. Баба. Омага, човек, това пате прилича, че седе, то май наистина седе. Какво Не, честно? тук на детство едно жълто пате, човек. Не, това е конче.
Не бе! Ай, пати човек. Опти ще влезеш в играта. Изчакай, че тук... Термито не... Оф, бе, презарежда... Мама ти е... What the Какво иска да е? fuck? Мишка ли иска да е това? Две кокошки се ебът. Ай, че играта започва след 5, 4, 3, 3, 2, 1. Еее, Айде. баба. Баба ти Айде, по... първия кил е мой. Падай, бе. Зато е наистина падна оня човека. Оня човека, ама бе. Тъпо се изразих. Айде. Айде. Че ги гътен крат си искам. Не съм с хак. Няма как да ще има. Тук и термито ще разбере. Тези, един хубав бам. Да, но тегли един бам. Аз ще потегля да. Базикам се. Ей, искаш ли да те бамна? Можеш да кикваш, бе, Джо. Добре, искаш ли да те кикна? За Може. по-малко от една секунда. Базикам се. Кикна Ай, винаги. стига, бе. Аз Значи, ще майка ти. Ти на кой ще викаш това, бе? Стига, бе, бат. Това много бавно презарежда. Защото е с Diamond. Гребо. Аз съм с дървено да умен. Малето трябва да го дам. Първото от дървено, защото беше до мен. Айде. Ти му пляска, защото ме убил. А те първо замислят. Кой е прото? А стига, е. Ти си прото. Айде, бе, той как? Те даже са двама тук и двамата ги гътнах. Дабл кил. Дабл кил, аз направих един дабл кил и мамо. Знаеш един път как ме кикнаха бе, заради един дабл кил. Какво бяха двамата заедно? И аз ги килнах и бати. Човек не може да се порадва за хубав кил. Ай, то как е логнал под земята, е. О, да бе, той не ползва бъга, много е Стига, бе. честно. Айде. О, в детството е Ай, малко стига, гадно. бе. Защото ти не можеш да играеш. Какво спалнаме в арената? Къде си, да килна? Не бе! Някаква си А, арена! Ай, Аз стига, той без ще го хвана, нищо. ще го... Само го намеря къде. Аз Няма тук ще значение. хвана, ще му го завра. Аз съм гей. Верно ли? Ох, стига, бе! Основно Само първа. бива... Diamond. Ето го, айде върнах ти го. Стига, бе. Айде, бе, пак, бе. Искам да килна пак и пак и пак. Айде, Пак. гътната. Пак и пак. Айде, гътна го. Айде, гътнах я. Аз имам 19, един се опитвам. Аз той не мога да кача шибания клип, бе. Ух. Ама гъ! Той ми помогна да го килна. Аз не мога да кача клипа. Защото не знаеш как. А да бе, а ти... Да бе, аз отивам там то бати бъга. Ооо! Омага, вие в детството сте много малко. Да. Аз съм на първо място. Уха! Аз даже не гледам кой гътам. Аз всички наред. По... О, На- ти кой се опитваш да... Или аз. На рандом ли? Ууу! Yes, победих! Да, не спечели играта. Да, не Омага, бати бъга. Аз ги цепа, те не умират. какво да направя? Ето го, ето го. Да, не Че бе, спавани на едно хубаво място. Гледай бъга, бе. Да, къде ще ходим? Май в селото малко. Ще Аре, снимам- малко ще село. снимам и Аз съм на селото. другото. Аз съм на другото. Ела на селото, бързо! Уф. Лияй. Село къде? Село, Село, то. бързо, бързо. Ливна, да. Вече си в играта. Ще снимам тук селото, виждате, че не Това съм защо бот. не мога? Ето, вие играете карта село, направено от знак. Това всичко е направено от знак, аз От който много е направил. срането. Той го е направил на сранчо. Ето го! Ето май фара! О, ето го, анонимус ге. Ники. Дани 12 овцата грозна. Не съм, аз не съм с скина на овца. Моля, зад, айде! Килчета. Килчета и го побик. Килчета. И аз го върнах. Това не бях аз, бе, овцо. Айка ти. Еми, какво искаш да без?
Само... Аз искам да съм на моя хубав мап, който съм да без... Уу! Мама ти, Аз съм надъни сега ме в топките, бе. Айде! Пич, виждам те. Ома, като вижте го, тът много тъп. Защото... Изненада! И, браво! Сега, че не съм ти видял името. Изненада! Да, не съм аз. Изненада! А, Тук не му си. удари. Аз ще я върна. Омага! Аз се само... Май се килнах. Лагна ми. Ой, бато, много хора дойдоха. А не, те са в другите арени. Ама аз... Батите по тията, аз не мога да снимам. Ай, бе. то как ме... Аз... Айде, бе, знам, как можеш? Бе, Дани, как можеш да си толкова слеп? Ега, ме. Бати, как те килнах. Бати, гепа! Нимус. Айде, бачи, тъпото презареждане, 3 дена. Да, ой, ти него? Ти не е ли гаджето ми? Гаджето ти ти, ако си намериш на... In Minecraft. О, нека ти. Дъбъл кил. Double kill in my mother. О, айка ти пъти мерзи. Нека ти. Мамо. О! Айде! Мадете. Умри, бе, Мадете Тинко. ти. Мадете. Хора, Гътъл, кажете какво си си, мислиш, маде. няма го бида ли? Батике! Остави ме на мира! In my mother. О, Ники, разкарай сестра си. Много мокни. Поне като я разкарам си заглуши микрофона, защото много... Много мокних. Човек, поне си заглушавай микрофона, като говори с Много някой. мокни. Заглуши си микрофона, идиот! Къде са всички? Ясно ми вече. Айде, бе! Жено мръсна, къде си се качила, бе? Стига, бе, сестричке. Къде е кулата? Ето я! Бати. О, какво? Нищо. Айде да, анонимус, къде изчезна? О, не стоя. Изпуках си ръката просто. Ама, човек, поне за... Казах ти, заглушавай микрофон, защото не ми се слуша майката как скачи. И те бъдат си, да. О, ес, вратата ми е отворена. Падни, бе. Та много гадна отца ще ме убие. Ще ме убие. Айде, бе! Айде, бе! Та какво? Айде, падни, бе! Аз ще гътна, Патко! Гледай как ми се... Не мога да играя. Що? Не знам, не ми... Още не ми е станало за бутона респаун. Обаче. О, да, бъгвате с някой път Майнкрафт така. То винаги ти се бъгва. Не винаги? Аха! Аз не мога да играя. Чак, ние сега ще свършим, аз сега ще гътна. Тогава аз тук си пускам пак Майнкрафт. Аре, рум 3. Бе, рум 3 ти е газа. Къде тя, бе? Айде, пиленце! Кое? Хайде така! Айде, бе! Аз през стената ще гътна, стига, бе! Не! Умря. Не. Кой победи? Уха! Аз ще бия, то се лечи. Знаеш колко килове има? Да, изведнъж гледаш, ти само умираш от нея и тя те бие. Да, бе! Ай, да, значи, гледай как е плагнало при нея, значи как се скрива. Не, просто си кажи, че е the best. Повече от Батая ли, бе? Айде, бе! Айде, гръмнах я. Дани, виж къде съм. Точно за тебе. Виж, ти няма да ме килваш.
Ти само можеш да ме удариш. Аре, бе. Абе, остави да я гледам. Ето, иде! Аре, бе. Те може само да ме бие. Айде, аз ще занимавам. Ти ударай. Браво! Вече ти помогнах. Дани 12 пак печели играта. И И как- хора, това ще бъде от мене. За този епизод. И аре, чао. Добре.